Здравейте, хора! Аз съм Бодо, разбие. И отдавна не е имал клипове. От супер отдавна. И затова днес реших да направя един мен. Днес ще играем един мап, който е подобен на Elytra Full. Не знаете. Да се надяваме, че ще го минем. Те знаете ли им с Elytra? Мен, че не съм играл Майнкрафт толкова време и вече съм отвикнал с контролите. Вау! What? Окей, тук ще трябва да се пусне на това. Така. Не! Но съм слаб в елитрата! Не! Саднах. От всякъде. Признам си. От всякъде. Тук има ли? Доста елитра. Това е. Вау! Вау! Саднах от всякъде. Просто саднах. Ще читна мапа. Ау. Добре, не ми се получи. И искам да пожелая весела Коледа на всички, които ме гледат. Чувам гастове. Вау, колко сме бързи литрата. И ще се приземи възможно е добре. Хора, тук що ние читнахме мапа. What? Окей, ще върна след малко. Хора, върнах се. Много ще се самоубия. Не ме питайте как. Много лично на survival, да труша блокове. Такива... не бяха недърак, но пак бяха от недъра. И... което не отне кой знае колко време! Лети! Защо? Определено за когато разгледам, ще я садвам няко. Между другото игра на версия 1.0.0.016. Не. Сериозно? Не, и що не мога да отварям? Ето. Вижте как се прави. Колко ли далече ще прилетя? Ето до тук. Ау. Сега да чупя ли тези блокчета по земята? Не. Ще ви... да чупих кварци между другото. Чак сега седих. Чувам шулкари. Какво? Що не лети? Вау. Добре, вече сериозно. Казвам се Стив, понеже не съм си сменил името. Добре. Малко ми е трудно да ви кажа честно. Понеже Майнкрафт се свалих преди малко. Признавам се. Окей. Не. За пръв път не до толкова далеч. Ето къде са били тези шулкани. Добре, да полетим. Забравих си литрата. Ама че съм тъп. I believe I can fly. Хора, продължаваме.
Това беше най-нубското нещо, което съм правил някога. Не, мама! Стига не! Колко пъти ще мра? Абе, аз ще читвам мапа тука. Уи! Лети! Лети, птиче, лети! Така, лети. Лети, Ботлас. Лети. Не. Сериозно? Ох, ще върнем след малко. Върнахме се. Ще го мине ли накрая това, бе? Винаги умирам в лавата. Така. Не, моля ти се! Нека силата бъде с мен. Ракета! Ракетата се разби. Всъщност това беше доста забавно според мен. Ракетата излита. О не, ракетата се повреди. Ракетата пада надолу с всичка сила. Пазете се! Аллах Акбар! Добре, и ще го мине накрая това. Добре, последно опит хора и приключвам този епизод, да знаем. Така че малко ще мисли.